В този текст се опитвам да разбера какво е мястото на религиозното в живота на модерния човек и защо неговото мислене, поведение, неговата идентичност, изборите, които прави, се определят не само и единствено от рационалните познания и подбуди, а също така от образи, символи, митове и ритуали, т.е. от нещата, в които човек вярва или нещата, които му въздействат на несъзнавано ниво. Това, което ме занимава в тази книга, не е толкова религията като официална доктрина и като предписание, начинът, по който религията реално съществува и реално се преживява. Взаимодействието между така универсалната християнска доктрина и богатото разнообразие от местни култури, местни традиции и фолклор. Това, което ме занимава в този текст, е толкова официалната религия като доктрина и като предписание, начинът, по който тя се преживява, и по-специално взаимодействието на религията с културата, традициите и фолклора на местните общности. Фокуса е върху православното християнство по нашите земи, но в хода на анализа се налагат и съпоставки с други култури, с други традиции, най-вече католицизма, също и с културите на някои мюсюлмански общности. От правна точка на работата са два специфични местни култа от Южна България, които до този момент са останали извън вниманието на учените, както в България, така и в чужбина. Това са едни местни култове, които са слабо познати, звучат екзотично. Единият се нарича Златната ябълка. Той е свързан с съседно-градския квартал Горни Воден. Другият е Света Зона в най-малкия български град Мелник. Това, което е интересно, че и двата ритуала продължават да са живи, най-ново време продължават да се практикуват. И двата съчетават елементи на официалното християнство с практики и представи, които са наследени от традицията и фолклора. Имат, разбира се, общи елементи, които позволяват да бъдат разглеждани в съпоставка. Като така централно място имат едни много характерни ритуали за зачеване с помощта на кунци. В Горни Воден жените опасват църквата с бял конец, който след това пригъват и засупват като мартеници. Носят го на кръста си 40 дни, като вярват, че през този период ще забременеят. И наистина, както свидетелстват много устни разкази, това наистина се случва. В Мелник също имаме конци, те обаче са червени на цвят и се освещават при чудотворната икона на Света Зона. Света Зона е всъщност един така доста интересен и сложен, специфичен за местната култура образ, нещо като изобретена светица, която персонифицира пояса на Света Богородица. След това тези светени конци отново се връзват на кръста и се носят 40 дни от жената, която иска да зачене. Друг много интересен момент е причастяването с плодове в Горни Воден. Се раздават осветени ябълки, които двамата съпрузи трябва ритуално да изядат, като разделят помежду си по-равно. И всъщност ябълката е така много емблематична за целия култ. Тя дава и неговото име. И затова и самата църква, и самия празник са известни като Златната ябълка. В Мелник няма ябълки, но за сметка на това в близкия до Мелник Роженски манастир расте една стара лоза и за нейните плодове се вярва, че също така помага за зачеване на бездетни жени, т.е. този елемент с плода се открива, макар и не на същото място, но така много близко до него. Всъщност тези местни култове не се изчерпват само с ритуалните действия. Това е една така сложна система, която включва също и съответните сакрални места.
сакралното време, т.е. празника, когато се смята, че така, възможността да се получи помощ е най-голяма. Съществуват и на двете места чудотворни икони, които са свързани пък от своя страна с различни истории, разкази, които удостоверяват силата на святото място и многобройните така помощи, в случая многобройните рожби, които са получени с помощта на тези свети места. Описанията и анализите на двата култа се основават на лични теренни наблюдения на съответните места. Те започват от 1996 година, когато за първи път бях в Горни Воден и продължават до 2009, когато бях на терен в Мелник. Използвала съм класическите методи на теренна работа, наблюдението и интервюто, като интервютата съм записвала с диктофон и дешифрирала. След това една част от тях са включени като приложения към текста и сами по себе си са много интересни, любопитни и могат да стимулират бъдещи изследвания. Искам да обърна внимание и на илюстрациите, които са около 50 на брой. Това са снимки от съответните свети места, от празниците и ритуалите, които протичат там, също и от църковни изображения от църковното изкуство, които се публикуват за първи път. След като представям самите двата случая в Орден и Мелник, обръщам внимание на тяхната история, на спецификата на местната култура, специално се спирам на гръцките общности, които дълго време живеят по тези места и които неизбежно оставят своя отпечатък върху местната религиозна култура. Следващата стъпка е да разгледам символиката на пояса в контекста на ортодоксалното православие и по-специално да обърна внимание на връзката с култа към честния пояс на Богородица, защото тази връзка съществува и при двата местни ритуали. Това е един култ, който се поддържа както в православния свят, така и при, в католическата традиция. Съществуват много места, които, свети места, които претендират, че съхраняват тази реликва и до най-ново време. За православния свят основното място, основният център на култа към пояса е Ватопецкия манастир на Света гора. Там се съхранява един пояс, за който се вярва, че е именно пояса на Богородица. Интересна е също историята за това как пояса всъщност е запазен и съхранен. Много изображения показват един специфичен момент. Богородица и апостол Тома се носят на облаци в небето и Богородица връчва своя пояс на Тома. Това е една интересна история, която се оказва, че има покривен характер, доста рядко се среща в разказите, но за сметка на това получава широко изображение в църковното изкуство. Още от 13-14 век започва да се изобразява, но в България прониква сравнително късно, едва в началото на 19 век. Така имам някои предположения за начините и пътищата, по които това се случва. В последната част на изследването се обръщам към традиционната култура и фолклора и проследявам семантичните аспекти на пояса, на колана, на влакното, на нишката, като привличам различни фолклорни текстове, текстове на приказки, песенни текстове, гатанки, предания, легенди, устни разкази, от друга страна вярвания и ритуални практики, които са характерни както за християни, така и за мюсюлмани в нашите земи и на Балканите най-общо. Опитвам се да анализирам митологичните аспекти, свързани с предането и тъканието като специфични женски дейности. Стигам до ритуалобраза на предящата богиня, един много древен образ, който илюстрира женския начин за създаване на света,
защото изтегляйки нишката на живота, богинята всъщност поражда живот и създава света. Този образ е свързан и с други интересни персонажи с така ключово място в християнската култура, например Предящата Богородица, Ева, която също много често се изобразява да преде, и един интересен, специфичен за България образ, отново свързан с конеца и с нишката, образа на баба Марта. Този образ всъщност има много така застъпена брачно-еротична семантика, макар че съвременните хора естествено не си дават сметка за това, тъй като е доста поизбледнява точно тази семантика. Разбира се, няма да разказвам всичко, защото ще оставя читателя сам да разплита тези нишки, да ги проследява, да ги изтегля, нишките, които се заплитат в този текст. На мен ми беше интересно, докато го писах, надявам се, че тези, които се изкушат да го отворят и да го прочитат, също ще бъдат заинтриговани.